Ако първите 10 упражнения са фундамента, то Евера ще видите, че е абсолютно нова вселена. И затова, ако ние не сме наработили нещата, траекториите, позиционирането, контрола на движението в първите 10, тук въобще няма да ни се получи. Длъжни сме отново да минем през описанията, защото ще видите колко тънки детайли, вече ще ги погледнем от друг поглед, има, които да дадат точната линия на движението и оттам вече да построяваме според това, което вече имаме като умение. Какво се казва за изходното положение? В 38 година десният крак малко в дясно, двете ръце настрани в ляво, дясната свита пред гърдите, а другата е обтегната в ляво и двете са длани надолу. Иначе казано, нямаме длани една срещу друга. Позицията къде е? Не се казва хоризонтална страна. Значи още нямаме хоризонтална страна. Отиваме през 352 година. Ръцете са вдигнати наляво нагоре. Като лявата е опъната, а дясната свита пред гърдите, китките са обърнати навън и нагоре. По време на цялото упражнение, лактите и китките трябва да се сгъват пластично. Говори нагоре, ето това, което е показала и Ядла. Ето. Счупената китка поставя самите длани нагоре. Това има предвид и после ще го видим в нейното разгъване на следващите движения. Сега, когато казваме нагоре, вляво нагоре, не случайно съм сложила тук и Ядла, вероятно е имало такъв вариант във времето. Тъй като виждаме и на филма на Виола Бауман и Ернестина Сталева, че Ернестина го играе точно нагоре на 45 градуса, Виола го прави странично някъде, страни по-надолу. Сега Ягнал, 83-та, ръцете се издигат наляво на диагонално 45 градуса, лявата ръка е опъната, дясната по-ниско от нея, закръглена в лакета, но успоредна на лявата, дланите са една срещу друга. 83-та година вече тези длани се завъртяха една срещу друга. Ценното в това допълнение е появата на успоредни. Когато говорим, нека да го уточним, когато говорим за успоредност, пак да повторим, че според учителя успоредността на ръцете е свързана с вегетативната нервна система, който е много важно. Крумажоров какво казва? 93-та, двете ръце с длани надолу са леко опънати в ляво и страни. На рисунката се вижда, че са страни и надолу. Даже мога и веднага да покажа рисунката, просто нямаше място тук да го позиционираме. Ето е рисунката. Ето е рисунката. Аз ще ви я пусна тук да си я видите. Ето е рисунката при изходно положение. Значи няма вече нагоре на 45, няма високо, както при сестрите снимка Ягнала, почти хоризонтално. Това си е някъде надолу в ляво. И най-вече, като знаем, че те са от една и съща школа, нямаме ръце една срещу друга. При мъжа. Светозар, изходно положение, краката прибрани, ръцете надолу, до краката, правим крачка с десния крак напред. И ръцете успорени с длани надолу се изнасят напред и нагоре на 45 градуса. Което ще рече страничното движение, тук липса въобще. Но става ясно, че все пак ръцете са успоредни и движението е само напред. Това, което го знаем, всъщност към истината. 38 отиваме към движението. Първи такт. Обръщане надясно. Левия крак на пръсти на място, едновременно ръцете правят дъгообразно движение надясно. Значи, ние сме към центъра. Обръщане надясно още в първия такт с дъгообразно движение надясно. Левия крак минава напред, което ще рече, ако ние сме по посока на движение с изнесен десен крак, вече това е втория такт, когато имаме стъпката с левия крак. Минава напред в дясно, едновременно ръцете си свърлят плавно нагоре, като лявата е опъната, а дясната свита в лакта. Трети такт, обръщане. В дясно с гръбва към центъра, левия крак остава на място на пръсти, едновременно двете ръце, страни надясно. И много ценната добавка на Катя, няма никакво престъпване.
Значи, ако не беше Катя това да го съобщи, ние щяхме да имаме абсолютно различна картинка за това движение. Отиваме сестрите. Първо време на първи такт. С леко зароляване тежестта на тялото се принася върху десния крак. Левия се опира на пръстите. Във всичките тези, по времето на целия такт, ръцете описват дега надолу. После преминават надясно, като дясната е опъната, а лявата е леко свита пред гърдите. Четвърт завъртване. Значи, ако тук сме надясно, значи, може би отива някъде там. Нали? Отива надясно, някъде отива. Но имаме след това четвърто връщане, иначе казвам, ние не сме се завъртяли още първият такт. И тялото надясно, стъпка напред и левия опънат на пръсти. Ръцете с лек замах се издигат на височина от 45 градуса, лявата опъната, дясната леко свита в лагите длани напред, цялото тяло излиза отстрани нагоре. Което ще рече, тук отново имаме разминаване на двете ръце, както го говорите от миналия път. Четвърто връщане на дясно, тежестта преминава на десния крак, левия опънат. Това вече го знаем. Това е всъщност положението с към център. Сега, ето ги снимките на сестрите. Значи, виждаме едни счупени китки. Нали така? Тръгвайки надолу да върват, виждате ли къде отиват китките? Те върват счупени. Щом те са дошли тук счупени и от тук тръгнали счупени, те съответно ще направят ето това движение. Вижте. Значи, тръгвам, те си стоят така, за да ми дойдат тук ето така. И да отидат след това така. Значи, те не си променят позицията на китката, реално, като рисунок. Само на втората снимка се е по-изправено. Сега, това наистина е така, по-изправено, ама те, защото в различни фази са снимани, да, наистина по-изправени, значи трябва да бъдат по-изправени. Така, сега какво правим в тези рисунки? Тук бихме казали, също не знаем откъде минават. Може да минават пак близо до хоризонталното, а не да е изнесено покрай тялото. Тук дланите са една срещу друга безспорно. И съответно положението е надолу, а не толкова високо в страни, както и тук вероятно изходното положение. Сега, какво става при ягване? С проляване тежестта на тялото се пренася на десния крак, а левият се опира на пръсти. Ръцете описват нисходяща тъга, после се издигат надясно в диагонал 45 градуса като изходното положение, но в обратна посока. Което ще рече нараз от изходно положение тук, ние нараз отиваме директно на позиция 45 градуса. Във втори такт, четвърто връщане. Завърта се тялото надясно, а левия крак прави стъпка напред, а десно остава на място. Едновременно с това ръцете успоредни една на друга, с плавно движение се изнася напред и нагоре, диагонал 45 градуса, лявата опората, дясната по-ниско от нея, закръгля на фланката и завършва с тласък на китките нагоре, злани напред. Тук виждаме, че пак отново са в една равнина, както бяхме на онази снимчета. Но по-интересно, ние сме вече на 45 градуса на раз. Как ще дойде този замах по диагонал 45 градуса, като ние сме там? Освен стоейки да правиме нещо. Нали? Така, сега. Я да видим тук нещо. Това, което коментирахме, ето при мъжете се вижда, че движението е напред, защото нямаме това превъртане, което се вижда емоционално при жените. Ще го видим после в филмчето. И това, което видяхме в тази снимка, че всички нямат контрол на задния крак. Нали? Всички те са преподаватели на живота. Нито един няма опънат заден крак. Ето. Борис Николов, не виждаме свит коляно. Този брат не го знам кой, той е така. Аз за това и помолих днеска да бъдете с панталони, с цел да може да се види контрол на задния крак, защото това е сериозен проблем. Това говори не е от точка. Знаеш какво се крие? Сега.
Трябва да го напише, сигурно си го е мислила. Не, може да бъде. На мен ми го Сега. казах в телефона. Може да кажем, че при изпълнението на ЕВРА, всъщност ние имаме 10 правила. При това изпълнение. Нали, говоря въобще при това упражнение. Първото правило е, че ние всъщност имаме ясно 3 посоки. Категорично ясно 3 посоки. Любов към центъра, по посока на движението към истината и съдгър към центъра е мъдростта. Второто правило. Всички движения са успоредни. Значи, ръцете през цялото време трябва да бъдат успоредни. Третото, всъщност, къде ние практикуваме или къде учиме тази успоредност? В най-краткото упражнение с 13 такта дигане. Никъде другаде няма. Ема не, нали, говорим за такава траектория. Нали? И затова тук си е съвсем маличко. Нали? Това е едно частично движение. Като тук имаш рамената, както си е при верата, затова казваме така. Трето правило. Точно стъпване напред, което е свързано с отношението към истината. Това е големия проблем. Дали ние сме готови и сме достатъчно стабилни, за да може да приемем истината. Ние затова имаме проблем с стъпването и с привъртането. Не случайно, точно такъв е проблема и тук. Ето го. Това е привъртане. Посоката на тялото не е напред, макар че е стъпъл кръка. Тук е десния, явно се завързват от сгър към центъра, отиват към посока център. Сега, четвърто правило. Няма никакво пристъпване, което ще рече, сега след малко ще ви пусна филма, което ще рече, че движението става само около върховете на пръстите. Иначе казано, ако аз емоционално освободя кръка и не го овладея, той се отделя и стъпвайки, той винаги стъпва на някакво друго място. Това се казва, нали, не трябва това да се случва, защото нямаме пристъпване по заблежката на Катя. Петото. Стабилна предна пета, който ще рече петата трябва да е закована. Когато ние изпуснем тялото да ни води или ръцете ни увличат, защото емоционално всъщност сме увлечени от красивия текст, приятното преживяване, това нещо почва да се отделя. Вие сте го виждали и по кръга се вижда много. Това се постига с контрол върху петата, оттегнат кръвното коляно задължително и оттегнато задно коляно. Значи, вие ако оттегнете и стабилно държите задния крак, няма как да вдигнете петата. Затова всъщност казваме, че контрола на емоциите идва много и от контрола на задния крак. Сега, къде става придвижването при това упражнение? И само при движението напред по истината. Ние друго придвижване нямаме, имайки предвид, че нямаме престъпване. След това имаме 3 размера на скоростите. 3 размера на скоростите, защото ако примерно ние трябва да достигнем до някъде, ще го видим къде е това до някъде, ако ние трябва да достигнем, имаме една скорост, настъпването напред към истината имаме друга скорост, третата ни скорост е сумарно на 2, което ще рече единственото упражнение, което имаме движение с 3 скорости. Значи това какво беше? Това беше 7-то. 8-то е много точно трябва да се съчетаят и отново големия проблем е към истината. Стъпването с или разливането на движението от този кратък участък. Значи, какво имаме при стъпването? Позицията на кръчето ни отзад, казахме задния крак отзад на пръстите. Трябва да го изнесем, да го поставим и да принесем. Това не е в стъпването. Горе какво имаме? Ако примерно сме някъде тук хоризонтално, ние ще трябва за достигане до 45 градуса това да стане за 3. Защото е 3/8 размер. Значи, тази по-бавна скорост трябва да се съчетава с една по-различна скорост, която е в краката. Значи, тук имате само в тази всеки втори так, нали, през тройката, към истината имате 2 скорости в самото движение. Така, това се оказа 8. 9. Ръцете напред. Ние ще видим защо са напред. Ръцете напред са хоризонтални и успоредни. И тук отново трябва да отидат на 45 градуса, отново успоредни. И най-интересното е, че когато ние се завъртиме, тази успоредност на ръцете
върви с успоредност на краката. Отново към истината. Нали разбирате колко прецизно са насложени нещата, така че да изработи тази устойчивост, която да ни позволи, нали, приемането на истината. И другото, което е последното, реализирането на истината е израз на нашата воля. Защото всичко това, което казваме като контрол върху движенията, скоростите, нанасянето, успоредността, всичко това е свързано с волята. Значи, реализирането на истината е израз на нашата воля. И затова тук имаме проблем. Масово имаме, хайде да кажем, тези са насочени напред, защото все пак това се поналожи в години. Но всички описания имаме завъртане, имаме превъртане. Всички описания, изключая, да кажем, 38 години. Сега, ако погледнем как стоят нещата с вътрешния смисъл, в тетрадката на Пеньо Ганев, ние всъщност откриваме движението към истината, към великата реалност, която лежи в основата на цялото битие в тетрадката на Пеньо Ганев. Вероятно това е записано преди 1938 година, защото в 1938 го откриваме същото, с тази добавка, че движението напред, то е потикване на нашия растеж, на умствения, на целия прогрес изобщо. Което ще рече, ако ние много правилно успеем да се справим с отношението, позиционирането, реализирането на истината, ние всъщност ще се осигурим един дългосрочен растеж. И сега нека да видим и филмчето. Зависи къде имаме център всъщност. Обърнете внимание как пристъпват, защото свиват задния крак и го отделят. Значи, ако нямаше... Мъжете не се завъртат. Жените вълсуват, връщат предния крак назад. Да, точно така играят като вал. Сега, мъжете са малко по-прави напред, ако трябва сме точно, защото са по-владени емоционално. Те не се завъртат въобще с лице изгъвкано. Да, се завъртат как? Завъртат се ето като И едната ръка е по-назад от другата на някой. Това идва от завъртане. Значи, когато се отсуче и не е точно в позицията, се получава точно това. Ето вижте ли как превъртате? И веднага става, тази, която става външна, става права. Да се им изпълнят Сега при жените се вижда и малко повече тези чупчици, докато при мъжете го няма това. Пак ще го обърна, защото все пак е интересно. Тоест да разбирам, че не трябва да има пристъпване. Да, няма. Значи Катя, ако не го беше писала, ние губим всичко. Защото контрол на краката, емоцията е в краката. Ето виждате ли, мъжете си ги движат нормално. Няма щупени китки, няма нищо, почти е точна траектория. Първият много се усуква. Но прибира от задния крак. Прибира се кръче. Но те си са по-прави в крайния това. Значи това превъртане говори, че те не са стъпили точно напред и не са стъпили, има проблем с истината. Сега, ето тази е Нина Бертоли, между другото. Третата ли? Да, това е Нина Бертоли е тази. И тази не много нагоре, надолу се играе валса. То се личи дори така, като снимаме нагоре, И така, хайде да опитаме тогава да го поиграем. Процедурен въпрос. Защо не разглеждаме неотпечата на сестрите, която е на пишеща машина от 47 година? Ние в момента не я разглеждаме. Ние играем с варианта... Не от 47, 52. Ние не играем с варианта това, което излезе с... Едноръчно написано, че неотпечатаната версия Ето, на сестрите ето вие. дадена на Ерно Сталин. Ето вие. Бъдете сигурни, това го имаме още 98 година. Всичкото е минато под лупа. Със сигурност. Няма... Защо пишем тогава 52, да си пишем направо 47? Тук няма 47.
Тук пише, да, 4 сестри 47, но откъде дойде 52? Магдалена свидетелства, че е била студентка и е участвала като манекенка 52. Та затова се говори 52-57. Това всъщност се очерта, че не е 47. Даже този екземпляр, аз имах друг екземпляр имам, защото тук пък има проблеми, затова съм си сложила и моя вътре, който ми беше даден от човек, на когото Елена му е дала Андреева, лично моя екземпляр. Но там има много такива машинописни грешки. И затова си вземах екземпляра, който е на Ернестина Станева. И точно този го имам и аз. Аз си го свалих от интернет. То е същото. Едно е също като текст. Даже тя тук е сложила на 30 градуса. Чакай да видим къде беше. Това е за скачането. После ще го говорим. Да. Така че имаме, ето, даже и рисунките. Ето, Джордан не знаеше за рисунките. Стана ясно на репа. Рисунките са факт. Той върви с този. Ернестина ги е нямала, защото ги няма към нея един земля, но този, който на мен ми дава, ги имаше. Имаме и рисунки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Браво! Защо е полезно да се направи бавно? Защото вие започнахте да си търсите къде е траекторията. Когато е бързо, вие нямате време това да го осмислите. Когато е бавничко, това просто ще го намирате къде ви е удобно. Намирате, позиционирате и това. Нали разбирате? Тъй, че имайте доверие в практиката. Така, сега хайде да опитаме само крака. Само крака? Само крака. Какво е тук? Изнасяне, тук всъщност имаме принасяне. За 3. После имаме всъщност обръщане и завъртане за 3. После имаме изнасяне, поставяне, принасяне за 3. И после отново имаме завъртане за 3 с принасяне за 4. Айде, за да може да уточним как точно стъпваме и на къде ни е пръщето. И после Тони ще ни каже как се прави майсторски тази работа. Айде сега. И 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Виждате ли колко сте добри? От това става. Ето, разбирате ли защо така много нежно призовавам? Пишете си домашната редовно и другия път ще видите вълшебство. Доверете се на опита, защото наистина това работи. Хайде, Тони, сега покажи как точно трябва да стане това завъртане без да има пристъпване. Дали това имаш преди? Да. Въобще как става, може би е хубаво всичките с един крак да сме сега. Значи един крак е изнесен. Спомняме си тази ос, видяхте го човека там как е на рисунката. Какво се случва, за да се завърта? При нас това в балета се казва фуетение и си го имаме конкретно, има определени принципи на завъртане. Какво се случва? Значи тук, което ви казах, вътрешните бедрени мускули или абдукторите задължително се притеглят един към друг. А тук четириглавия бедрен мускул отива, ето този мускул, който отпред и в страни, тегли назад. Така. Пръстите си остават на пода. Този се така завърта, заедно с корема. Тоест, ето това положение трябва да го научим принципно. Как се случва това завъртане, защото когато не направим това завъртане, ние просто пристъпваме и кръка си остава, нали, с крива пета. Другото, което завъртайки, веднага активираме целият този преден крак в едно движение напред. А не да сме отпуснати на задния и просто, т.е. да си останем отпуснати на задния и изведнъж леко така между другото да стъпиме, айде сега някаква опора, изведнъж намираме на другия. Тоест, това е много важно. Сега ще направим едно такова упражнение. Преди сме го правили между другото тук с
може би повечето хора, това завъртане само, да усетите как, ето тук, даже ако искате направете си го само това така да усетите, да видите как като ги притеглите един към друг и нагоре, какво се случва. Вътрешно бедрени мускули с адукторите, а? И го усетите, да. Точно така. Ето, говорим за една активност на всичките мускули. И ако вие това не го направите, няма как да се случи правилно движението. След което, разбира се, аз съм изтеглила нагоре. Да. Да. Вътрешните бедрени мускули. Те са няколко тук. И четириглавия с 4 глави. Така, значи, изтеглям, обръщам. Сега вече имам това плавно преместване. Нали, също, което ни е супер важно. Пак, тук си мисля за тежестта, за центъра на тежестта, нали? Премествате си го точно. Пак, нали така? Ами ако искате просто в някаква бройка да го направим, мислики вече за тези позиции. Айде, пак на 6 ще го направим, айде го направим. Айде, на 6, с ръце, без ръце, само с крака. Айде, и готови ли сме? И 1, 2, 3, 4, 5, 6. И аз само да видя как с задния крак трябва да изпънат общо взето. И не пръща. И сега преместваме тежестта. 1, 2, 3, Първо стъпваме и после преместваме тежестта 6 на други крак. И пак сте на пръче, за да може да правите маневра. И пак правим същото. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Така. Значи това е едната част. Мускулите на краката. А другата част, важна, е да нямаме това пречупване вече, което е между... знаете, говорили сме, че тук трябва да снимем като един правоъгълник, да няма пречупване, да не го разваляме този. Значи обръщаме си се едновременно. Вижте как ми се завъртат рамената сами точно върху костите и аз се завъртам. Стъпвам. Тук си седи почти непроменено, да. Ето. Тоест, айде мислим сега вече за рамената. Също заедно с Или. Да, още веднъж на 6 ще го направим по същия начин. Вече ни светли за рамената. Готови сме, нали? Айде да направим така нарочно. Сложете си, натиснете си ръцете, ама максимално към тялото. Натиснете ги, за да може точно да се позиционират върху костите. И ето така ще се движим. Нищо, че в началото като роботи, после ще го освободим това положение, но нека в началото да го знаем, да го фиксираме. Хайде, започваме. И 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я да видя само мен, дали всички сега сте се обърнали. Ето, а Маринка не си се обърнала изцяло. Напред. Да. Трябва да сте вече точно напред. Задния крак трябва да е опънат в коляното задължително. Това ви е устойчивата емоция. Значи, ако вие в момента този крак не можете да го освободите от тежестта, той вече ви е работещ. Дали имаме един работещ и опорен. Вие вече това ви е опорен. Десният крак ви е опорен. Левия, значи, трябва да ви освободя от тежестта, мога да правя всичко с него. Той преминава, сменям сега тежестта и сега другия трябва да ми е свободен. Ако няма тази възможност да направите така, значи нещо не е както трябва. Трябва да знаем кога се преместваме къде е тежестта. Добре, сега ще го направим без прекъсване това положение няколко пъти с рамената натиснати ръцете, мислейки за това как се завъртат краката, притегляйки ги тук вътрешните бедрени мускули. Хайде. Готови сме. И 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Продължавайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Продължавайте да, за да мога да гледам. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Едно. Много правилно го правите. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сега, виждам, че малко се мъчите. То не извинявайте, пак после се продължите. Значи, малко се мъчите
Ако трябва да го позиционирам, това идва някъде горе-долу около средата, малко по-напред от средата на стъпалото. Върха на този пръст. Виждате ли как ми се... Трябваше да ми се спъне панталончето. Трябва да ми се спъне панталончето, значи ми е обтегнато коляно. Нали? И тогава, когато аз завъртам 1, 2, 3, виждате ли, че това става само около върховете на пръстите. Това има предвид Катя. Ето ви го. Трак. Ето ви го. Ето ви го. Единия стъпва петата, другия освобождава. Ето го. И съм точно напред. Трябва ли да бъда точно напред, за да мога да направя стъпката? Безспорно. Което ще рече, сега ще опитаме и ръцете и ще намерим позата, в която трябва да тръгнем нагоре. Нали? Защото все едната беше по-напред, другата по-назад. Сега, какво правихме, когато бяхме в нормалната стъпка, при положение, че кръчето отзад, за шестица? Какво правихме? 2 плюс 2 плюс 2. Нали така беше? Значи, изнасям 1, 2, 3, 4, 5, 6. Изнасям, поставям за 2, принасям за 2. Трябва само да си го припомня. Нали разбирате? Всичко е всъщност около върховете на пръстите. Ето пак ще го направя. Ето ми го тук. Завъртам, стъпвам, завъртам. То всъщност ще дойде, завъртам така. Ето, за да освободя, защото се движа натам. И когато ние се завъртиме да дойдем ето това положение, затова казахме, че стъпалата са успорени, защото ръцете са успорени. Разбирате ли? Той и не случайно учителя казва, хода трябва да е, стъпалата трябва да се успорени при хода. Добре. Сега да направим движение. Бих казал, че на 4, 5, 6 всъщност е пренасената тежестта на предния крак. В смисъл, тук е завъртането. Раз, два, три. И ето вижте сега на 4, 5, 6, аз се премествам на тежестта на предния крак. Тук имаме раз, два, три, вече отивам на леви крак. 4, 5, 6. Примерно това, което говориш, за да ви го разчина, да ви е още по-лесно. Разбирате ли? Защото се чудите какво да правите. Само че тя го каза позициониране. Да. Прехвърляне. Да. Добре, да няма значение. Тоест има раз, два, три. Да. Премествам. 4, 5, 6. Раз, два, 3, 4, 5, 6. И след това се завъртаме пак. Добре. Сега я да видим как ще движим ръцете. Може би още един път да направим само. Може. Хайде пак го правим, то не заповядате. Пак го правим. Само с крака. Да, аз ще го почна с вас, после ще спра, за да мога да ви гледам. Някой имате ли питане? Питайте се спокойно. Позициите ми са... Искате ли много бавно да го Да. Нали, ще да сме обърнати на Стане пробваме или пък да застанем. За кой път трябва да обясна? Стъпването към истината е човешкият проблем. Сега да ви пусна половината, ще стъпат на криво. Сега ще ви пусна и ще ви отговоря веднага, що не играят кръг. 2, 3. Хайде до тук. 4, 5, 6. Преместваме тъжестта. Раз, 2, 3. И преместваме тъжестта. 4, 5, 6. Защо на първото движение го правим с 12, Ами така го давам. а после от тук правим само за 3? Това не за 6. Не, трябва да навсякъде да е за 6. Да, от тук правим на 12, от тук до тук на 6, така ли излиза? Не. Значи, фигурата е от 3. От 3 такта. Значи, това са 3 движения. Едното е до тук някъде, но къде ще ме е тук някъде, защото зависи колко съм се завъртяла, там върват и ръцете. Ето, ако трябва да съм и точно да бъда позиционирана напред, няма как да не ми бъдат ръцете напред. И тъй като учителя казва, че когато се тръгне да се издигат нагоре, те задължително минават през хоризонталното положение напред, това е съвсем нормално. Ние всъщност да си стигнем тук. Ето ви го 1, и 2, и 3. Разбирате? Това са явно някакви принципи в танци, защото при нас в балета много често имаме задължителното преместване на движенията на ръцете през първа позиция, което, да кажем, хоризонталното положение. При нас е така. Значи, Това е при нас също принцип. Ето тук го има. никакви съмнения нямаме в дълбочината на учителя, Минавам от че тук, толкова е за да напипал толкова минавам от неща. тук, за да стигнем някъде друго. И така, хайде да видим. Пак ли крака правим? Още веднъж крака. Значи много е важно стъпването напред. Това е ключов проблем. Масово завъртам се и си стъпвам така, защото ми е кеф.
И Ами, ще продължаваме. защото този крак въобще никакви мускули не се включват и нищо тук не се И затова случва. казваме проблем с приемането на истината. Ние затова не можем да се прибереме, да се разбереме в Viber групите, защото Затова аз ще ви отбележа активен преден крак. Активен преден крак. Значи активен. Тук мислете го вече, че той активизира процеса. А не така и така уседнал да си седи, просто да където се си получи. почива. Да. Готови сме? Айде! Готови сме. И 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сега, обаче, мили дами, много ви хареса тази позиция на отвореното кръче, защото обаче това нещо трябва да се завърти, петата да сочи към центъра. Или гледа към центъра, или накъдето въпросът, че натам, накъдето вече да стане ясно, че ние сме странично на кръга. Разбирате ли? Това се позиционира. После го завъртиш. Не, защото вече с бранки там си останаха така. Това казвам. Разбирате, за това го правим бавно, за да го усети се във всеки един момент. Как е ръката, как е кръчето. Ми на пръски съм? Да. Да, но петата ти е завъртяна, а тя трябва да сочи назад. Разбираш ли? Както начало. За да може отново да направя ротацията, да си стъпя, да се завъртя и това да го вдигна. Това трябва да го вдигна, това ми е в сочи отново към центъра и това ми е пак по средата. При нас се казва отдор и антедан. Имаме ги и двете завъртани навътре и навънка. От тазобедрената става. Разбрахте ли? Разбрахте Отдор и ли? антедан. Да го направим цялото, защото така насечено, то за това се получава, защото сега... Тук ми е андеор. Ще стане цяло. И сега завъртам насам. Сега завъртам андеор насам. Добре, и хайде да съчетаем ръцете и краката, да видим какво ще стане. Айде. Който му е рано, се прави само крака. Спокойно. Айде, готови сме. И 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Обаче сладурки ева да ви правят. Така, ето как се върши. И двете, как завърши? Нали говорим за съчетаване на двете? Ръце и крака. Ето така завърши. Що не е дигната тая пета? Това трябва да дойде така. Нали трябва да се успорим хотелата? За да стъпа аз така. Значи, когато сме И да напред, завъртя. това означава, че коляното ви сочи напред и надолу. Нали? И, моля? Да, това ще ви помогне, а не коляното да ви сочи в страни или по диагонал. Коляното сочи ето така надолу. Вие ли напред? Сега, нека да направим нещо, което се оказа голямо. Значи, защо казахме, че едно от правилата е точното съчетаване нагоре и долу в отношението към истината. Значи, вече сме се завършили фазата и това нещо общо си го движим. Което ще рече, колкото е бавно това, нали, от тук бавно, толкова трябва да бъде бавно състъпването. Нали, ето, затова имаме, всъщност той е така, браво! Ето го ние, поставяме ето го. 1, 2, 3, 4. 45 градуса в последната точка трябва ми е в края на позиционирането на кръв. Разбирате ли колко е сложно? За да стане всъщност, няма нужда тук да го бутаме и да му даваме ни панделки и пеперутки, този устрем на тялото при насането да стане като едно движение в ръцете. Айде да видим. Само второто движение, което ще рече десния крак вие назад или единият крак вие назад, който да е той, левият ще се падне, другият всъщност вие сте напред насочени, защото ще стъпваме напред, правим само второ движение. Ама това значи от тук.
Тук си. Готово. Тук сме. Айде сега. Значи съчетаваме ръце и крака. Това е пак за 6. И 1, 2, 3, 4, 5, 6. Айде пак се... Значи пак сваляте само ръцете и продължаваме с другия крак, защото ние пак го имаме също. Само че в другия. Трябва да са хоризонтални ръце, защото няма да има място за да ги... Готови сме. И 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пак сваляме ръцете на хоризонтално и пак напред. Тук е много трудно. Това е най-трудното. Тук всичките стъпки са най-трудно. Няма. Ти видя и мъжете въобще го няма. Сега жените си правят някакви такова, защото е за женска характеристика. Но по принцип идеята е това да стане като едно дихание в това синхронизиране. Само трета. Отново, ето, говорихме с Цецо. Това, ако видяхме при мъжете. 47 година. Никой не си го измислял, мили хора. Което ще рече, принасянето трябва да завърши с финала на 45 градуса. Значи, това нещо трябва да се извая, а това нещо трябва спокойно да се пренесе. Хайде, още веднъж ще опитаме. Пак ръце хоризонтално. Втори положение. И 1, 2, 3, 4, 5, 6. Обаче ти стоиш много дълго време. Ти си стигнал по-рано. Разбираш ли? И ти стана, принасянето ти стана такова движение, при положение, че нямаш движение в ръцете. Нали разбираш? Значи, ще е лесно. Това е най-трудният момент. Защото странично си ги измахаме. Не, въобще не е сложно. Ако се прави цялостно движение, по-лесно ще се нанесе. Така е много трудно. Има математика да работи мозък. Сега, това не е най-слабото място. Затова казвам. Много лесно си го измахвам, само ми трябва контрол в края да не ми отиде на някъде. Не да го почнем от тук. Ти да знаеш къде ти е крайната точка и да си го нанесеш. Разбираш ли какво ти казвам? Къде ти е началото на втория етап? Къде ти е началото на втория етап? Тук. Кажи да го правим. Началото на третия етап. Не точно, началото на втория етап. За да си точно напред и някъде да си. Ще стане много лесно. Значи тук имаш... Чакай сега, по това крак. Ето това. Имаш. Това може да стане само ако се работи бавно. Трябва да си превести. На колко броим? Не бе, има нормална музика, няма да броим. Няма да така... Харесва да ти прави. Момичета, трябва да сте си изнесено пръстче, не цяло стъпало. Ей! Само момент, извинявайте, обаче са ви много... Вижте си рамената, дясното рамо. На пръщи съм. Ма как си на пръстче? Петата трябва да ви е назад, мили хора. Ето ви позицията пръстче. Петата ми е назад. Аз съм на върха на пръста. Не може петата да ми е така. Няма как да стане. Ето ви го. Аз съм шеста, изнасям. Ето ви го. Така сме учили. Ама толкова разбирате и да се учи с извинение. Взела, това е стъпката. А тук ти е Коя стъпка? Имаш половината от действието. Искам да й кажа. Нека да се уточним. Половината от действието имаш ти завъртането първа. Иначе почва за разбирате ли, колкото и да се сълтат колегите от... Нито Тони, нито този на курса. Добре, да не е така, нищо. Какво сте учили? Не е достатъчно. Не е така, момичета. Момичета не е така и в момента. Казват ти го, законите на танца са такива. Има 99 аспекта. Прибираме шеста позиция и прибрани крака. Така. Изнесете крака за квадрат. Как го изнасяте за квадрат? Защо така го изнасяте за квадрат? Защо така трябва да се изнесе? Защо мислите с обърнато стъпало? А стъпка по стъпка как го изнасяте? По същия начин като квадрат. Само, че не е на полупалци, както го правите, а тук на този връх на палеца. Ето така се... Усещам го върха на палеца. Добирам го. Ама тебе половината ти стъпала на земята, бе. Не, сега не. Ти си на пръсти. Ти си така стъпила. Ето, Трябва да странично. само палеца да ти се добре. Но възглавничката само на палеца. Да, просто, нали, тази част на пръстите трябва да си върху с палеца. тук е малко болет и обърнато на надолу. Идеята е това да ти се случи така да обърна без да завъртява. После си
трябва да ти е. Добре, сега. Пак да попитам, така на палец или малко така? Ето на този ръб трябва да си го спре. Ето Ама на някакайте, този. може ли да направим това нещо, само ето това движение, извинявам. Да, ето ви го движение. Къде ще го спрете? То с тия обувки не може да се... Не, това го виждам. Ама не, малко, значи... малко трябва да... Ето тук. При твоите много не може да... Петата да ви сочи навън, това ще ви гарантира стъпалното. Без да стъпвате. И другия крак си пробайте. Ето, Позиционирайте се тук, осте правилно към петата. ето точно за това става. Ето го движението край. И друго Идеално, не, точно нищо това. не виси, провеждаш енергия, значи да върха на пръстите се активирал и мускулите тук, ама на всички пръсти, всичко. Разбирате ли Вижте едно хладно погрешна движение, цялата вижте едно концепция е тук. И после се съдят колегите. Ма какво се съдите? Как може още да поставиш така движение? После Янко е била лоша. А не, има нещо, Айде което в сега крайна да сметка трябва да сме обърнали точно в посоките. Това не е обръщане в посоките. Да. И оттам трябва да изходим. Това е полуобърнато някакво положение. И затова всъщност после това го поставям и аз правя ротация. Ето ви, разбирате ли? Дигам тази пета, тази ми е дигната и аз съм само на полупалци вече, защото това са ми на възглавнички. И мога да си навърта на къде си искам. Един стабилен корпус и се играе, си правя кеф от всякъде. И за да ви помогна и на него казах, вие ме чухте задължително каквото и да правите на това особено упражнение. Теглете ги вътрешните бедрени мускули, все едно искат да се залепат през цялото време. И не само като се обръщат, като вървите напред и ще видите колко сте стабилни, балансирани, няма да имате такова блатене. И като се полюлявате, всичко ще е балансирано, няма да имате полюшване в някаква посока. Теглете ги вътрешните бедрени мускули един към друг. Много е важно това. Виж как си малко по-стабилно си. Сега нека да малко така да разгледаме ситуацията. Това е може да не писате. Сега оказва се, че има нещо много интересно в текста на Евара. Ние случайно го обсъдихме в комисията, го обсъдихме, че никой не знае кой е автора на Евара. Аз и не разбрахме, всичко разбрахме, обаче Фасинета текста от 33-та е препит сам. Той не е създаден от Фасинета. Сега ние знаем кой ще е автора, аз имам твърдение, че дори Асинета, учителя има як празвътли Фасинета. Сега, какво всъщност се случва в Евара? Имаме някого много важно момент. Тук всъщност има информация, която след това се разгръща във всички други упражнения. Това е упражнението, в което за първи път се появява... Чакайте, дали аз съм се пуснал? Пуснал съм се. Добре. Това е упражнението, в което за първи път се появява думичката мир. Говориме за най-вътрешна емоционална стабилност, за която говорихме през движението, през краката, колко е сложно, през ръцете, колко е сложно. То е с цел да се получи оня вътрешен растеж, който формира нашия мир. Но това само е подадено тук като информация. Те първа ще се разгръща и ще стигне точно на определено място. Сега, онова, което е много интересно, че във втория куплет имаме дава мир и красота, което го срещаме в пентаграм, вече в формата дава мир и любов. Всъщност те не дават, ами носят вече. Носят царски дар, носят благ, радост, мир и любов. Но пентаграма, като един завършък на цялата система, тук вече са реализираните плодове. Иначе казано, ако ние сме сериозни и отговорни като поведение и отношение, не можем да си позволим на пентаграм да играеме, ако ние не го играем както трябва. Спирате ли, там можем да понесем плодове, ако ги имаме. Ако сме развили растението, поливали, работили, и там вече ние даваме плодовете. Интересното е, че имам голяма връзка между така и пентаграм.
Каква е връзката? Значи има само 3 упражнения в паневритмията, в които се говори за мир. Това са скачане, евера, скачане и така. И отиват, всичките после отиват и правят връзка с пентаграма. Скачане мира е с мир, любов и светлина. В такане нека мир и любов в сърца ни да царува, за да отиде това, което го казахме. Радост, мир и любов. И затова всъщност този мир трябва много хубаво да се извае, защото той създава тая вътрешна хармония, която ние ще трябва да разгръщаме в следващите упражнения. Затова казваме, че упражнението евера е ключ. Много сериозен ключ. Той за това е толкова трудно това упражнение и на вас ви е трудно. Позиция, пък петичка, пък това, пък това, въобще е много работа. Другото, което аз не знам, вие като преподаватели колко време го изучавате, но на нас при работата с децата прето 10 евера и 2 занимания. Евера се работи за 3 занимания най-малко. Труден е този преход. Труден е като движение, да не кажа, че и при възрастните. Тъй, че повече внимание върху това упражнение, защото то е важно, за да се формира тази емоционална устойчивост, този вътрешен мир да почне да се формира. Он е вътрешен център, който ще го изработим в такане, за да можем след това да ни трябва като фокус за следващата тройка. Да слия ум излясно, защото не може без това. И така. Сега другото, което е, ние сме си оговорили, това е изключителна, как да кажа, заигравка с мозъка. Значи това упражнение е уникално. Виждате как тръгва, слънцето грее, гали слънчиците и треви и нас, ние сме нас, пече. На ранина възторжена играем ние, тук вече, ако бяхме нази в първите 10, тук вече ние сме едно колективно Вече сме ние, това, толкова ние сме вече, да, и сме нас. Всички хвъркат весело над нас, ето тук имаме въздуха, осезанието, птичките простора, небето, свободата, росната тревичка, после в Елмас отиваме в близък фокус. Цветята леят аромати, имаме, отново пак обонянието. И въобще тук е такава заигравка. След това отиваме в космоса, поглеждаме света по различен начин и отиваме служително на брат Благ баща. Сега, веднага казвам, че тези деца, които имаха голямо, как да кажа, това и беше любимо упражнение, това бяха деца с разведени родители, осиновени, или пък един родител работи дълго време в чужбина, иначе казваме непълно семейството. Често бяха и децата, които имат жертва на насилие в класа, защото тази устойчивост и това отношение на благия баща е съществено. Те го усещат като една подкрепа. И затова е съвсем нормално да се завършим в изходното положение с едно прибиране в тая голяма дълбочина, която носи този текст. Така че струва си усилията упражнението да. Айде пак да го опитаме. Това път пак в кръга. Евера.
си го натъмните, че вече сте готови почти да сте се полузавъртяли, за да имате малко завъртане. Ама не, вие трябва, щом сте стъпили напред, тук продължавате да сте напред. А вие правите едно такова полудиагонално положение на таза и гледате да си съкратите работата. Тони, дай да направим само крака с броене. Значи, Ще броиш. точно към центъра, точно напред. Нека си е с точно музиката. Тук е обърнато. по-бързо. После музиката, И това го жена. прави таза, а вашия таз не го прави. Музиката е бърза и ти не можеш да го осъзнаеш. Точно. Ема не трябва бързо веднага. Какво? И ние го правихме това. Ние правихме много време с това. Ми не е достатъчно. Това. Сега ще ви кажа какво правите. Сега ще ви кажа какво правите. Значи имате тук раз, тук вече сте се почти завъртяли, за да си улесните работата. Не, ние сме тук и сме точно напред. Двете кости са ми равни и аз съм по посока напред. И чак тогава се завъртам. В смисъл, той е такъв много фин прехода, но не дайте да си съкръщавате работата. Това ми е идеята. Докато щом вървим напред, значи тази ми е напред. Дай това да Щом го се направим обърнат, да с се броене. обърнат. Ти брой. Ей, това Проблемът е с точно. музиката, понеже е по-бързо и ти нямаш време да го... Ами имам. Точно последния го да го направя. За това предлагам с броене да го направим. Ето, напред съм, а не съм така. Вие сте така, разбирате? Аз съм си ето. Както и тя му говореше, значи колямото ми е на тапека надолу, двете кости са ми равно, мен посоката ми е още тук, а вие след така, почти всички. Това на мен много ми прави впечатление и за да може, защото е много по-лесно. А сега, оп, сега вижте, ще направя. После правя така, и аз вече съм така, и само лекичко си се завъртам. Почти нямаше някой, който да прави това вървене. Точно, защото трябва да има съпротивление, иначе... Идеята е да се задържи, да се овладее тялото, защото Да, аз ясно. това на всички описания превъртат. Защото нали, няма го... Защото, разберете, тази категоричност, че аз стъпвам точно напред, е онази решителност, че аз съм готов да приема истина. Затова казваме, че реализацията на истината е воля нашата моля. Айде ще си го броим, ако искате, ама не много бавно, просто Ами пак на три, ама малко по-бавно, нали, Да, от музиката. само е това, за да ви видя и вие да го мислите както искате, да си го обръщате на този таз. Айде, броим. И раз, два, три, раз, два, как ще го играете? Раз, два, три, раз, два, три, така ли ще го направите? Така ще го направите? Ръцете хоризонтално. Аз искам по-бързо, не аз искам по-бързо. Три. Аз не си искам по-бързо малко. Значи, може да го правим раз, два, три, два. Айде, така ще го правим. Айде, хубаво. Айде, как Иренка, я За да може тук да работи този таз. Раз, два, Три. Само за Всеки да. так по едно, така ли? два, Всеки так. три. Добре, сега. Добре, хайде. Всичко да е активно. Да. Хайде, добре. Без ръце, защото ви е по-лесно може. И раз, два, стоп сега. Два. Гледайте. Тук трябва да Ама нали намалят си не цялата тежестта. То пак си е. Не ми е наред, а иначе това си ми е наред. Да. Да, ама вие се оправихте сега. Добре. Следващия път да се въртим. Чакай само другата страна. Защото виждам, че Я давайте някой с странно държите ръцете. Музика, да виж как. Когато те са в страни, с обръщането, те навъд пред тялото, разбирате ли, ето го. Няма защо да ги нося някъде, да ги изнася. Те са част от мен, ето го. То затова е малко по-танцовално това движение. Абсолютно. Ето го. И става нежно и ефирно. Нали, тук ще стане, ако трябва, леко ги омекотете, ако ви е много, нали, стегнато. Вижте какво се случва. Да, от тук аз просто си премествам тежестта, що си местите И готово. костите. Ето, само си премествам тежестта. А вие от тук някакси местите ето така и сте вече почти завъртяни. Не се усещате, не се усещате. Не можеш да трябва- разбереш, че нас не можеш. Добре, хайде, бе, пак на едно, две, три, нали? Сега искаме. Както и ти, бе. Готови сме. И едно, две, три. Ама не ви ли е малко бавно? Не знам.
Или малко бързо, защото още искахте да се движите. Не, аз ще ги стопирам в някакъв момент, ама няма да се поправят, бе. Аз предпочитам на 3 тройки, между другото. Айде, сега да стане по-спокойно, нали? Раз, два, три, както се е музиката, става малко по-спокойно те. Айде, и 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Стоп! Да, продължавайте. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Да. Добре. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Да. Сега, днеска съзнателно пропуснах да донеса... Защото аз ще мина тук през всички. Ангела, обаче това 45 градуса се е бея нагоре. Нали? Това нещо си е половината на това. Значи си е бея нагоре. Мисля да не го оставяме по-нещо. Тези са ви основните групи мускули, които да запомните. Четириглав бедрен мускул, който ви обръща, и тези, които се събират двата. Значи, притегляте ги и така става обръщане. Разбирате ли? И вие всъщност през цялото време трябва в това стегнато положение да вървите, за да имате баланс и кондиция в изобщо на тялото. Защото ако ги отпусна, аз вече съм баянка. Значи събирам ги и се завършвам. И съм вече в това положение. И казах, много е важно, ще ви повторя, ако трябва всеки път да го си виждаме, активен преден край. Активен преден край. Займете края на втория так. На две, което е. Финала на две. И да решиме всъщност, идеята е да решиме къде е той 45 градуса. Само, че ми си вместе. Края на две. Края на две си горе. Много добре стълбървате са всички напред, вече съвсем друго. Значи слагаме по средата на раменността. За статистици сме отличници. Ама да викаш да раздаде движението вече. Това е движението и фаул. Това дето Лъжава викаше, че не е като фаул. Вертикалното е тук фаул. Не мисли, че главата ще ти трябва да издела пространство. Виждате? По-нагоре е 45, което ще рече, имаме още място в такта, който ни е мъничка тортата, нали? Там има едно къмче на тортата от тук. Защото мериме от тук, разбирате ли, а не от носа. И оттам идва разликата в... Ето, вижте, още малко материал. Което се видя при всички. Искате да ви е лесно. Това е безспорно. Значи, тръгва от тук, стига до тук, защото този път е по-дълъг. Аз си го правя да ме е дълъг. Сега, няма лошо, затова вчера го коментирахме. Ако ние трябва да стигнем до положението да подготвим стъпката напред, това трябва да сме ориентирали този правоъгълник точно напред, на пръстче, ясно насочено предно стъпало и сме готови. От тази позиция, къде ще ни дойдат ръце? Нагоре.
нагоре. Обаче вашите ръце, защото искате да ви е по-лесничко, си оставате долу и си ги довършвате до тук. Значи, ако трябва да ги докараме, ето, затова казваме хоризонтално напред, за да можем всъщност, тази отсечка вече е мъничка и ние ще трябва да осигурим една по-малка скорост. Вие го докарвате, тази скорост ви е толкова, колкото и тази. Иначе казано, удобно ми е, няма лошо. Но, всъщност, не печелиме сложността на упражнението. Нали разбирате? За да може да стане една скорост, много по-бавна в изяществото и една още по-бърза скорост, сумарна от двете. Нали? И така, затова я ви спрях, за да може да го той човек ще го направи. Аз съм убедена. Давай да го направи. Това не е само... Не, това е силно упражнение. Да казваме, пътя към истината е много сложно нещо. Не дейте така, не става от раз. Готови сме, нали? Айде. И обръщаме. После присъпваме. После завъртаме. Отново въртовете на пръстите. Поставяме тази петичка. Това се стои там, където му е. Той като го прави така, упражнение, прави да пуснеш музиката да дава да танцуваш. Добре, значи тук всичко разбрахме, уточнихме, мисля, че за това